Но аз седа до шофьора и много добре виждам. Никаква кола не идва от среща. Той внезапно спира, защото е разсеян. Защото слуша чалгата и мисли в момента за задните части на Ивана, а не мисли за това, че вози в колата толкова много хора. Така че и този момент го има да знаят тия шофьори, че те не карат в своите коли чували с картофи, а карат човеци и да се съобразят с тази истина. Сега шофьорите ни казват, нямаме нищо против да съборят и другите професии и те да получават по-високи доходи. Да, само че тия господа шофьори, представители на другите професии, нямат вашата привилегия. Те нямат вашите коли, нали, да блокирате цяла София с тия коли, нали, и по този начин да поставите в шах правителството в зависимост от себе си и разбира се, естествено, да ви се вдигат доходите. А ние, които нямаме коли да блокираме София, какво да правим? Айде на тези въпроси ми отговорете, драги зрители. Не знае човек да се е досмели, да са смеяли, да плачели. Толкова пъстра е лошата картина на българския живот, а сега ви чакам да вземете отношение. Това е абсурд за мен. И най-важното, тези шофьори трябва да се научат поне мъничко на възпитание, а не да се гаврат с пътниците под носа, да ти затворят вратата и да те гледат на огледалото как ще реагираш и дали няма да си скосиш нервите при наличието, че те се гаврат. Благодаря ви, госпожа, много за този пример, който дадахте. Много ви благодаря, много е важно. Много е важно. Правилно, много от тях се държат презрително с пътниците. Както и контрольорите за билетите. То ще те разкъса, ще те убий, ако случайно понякога човек може от разсеяност да забрави да си дупчи билета, ако идва от болница в много тежко състояние и така нататък. Малко пипе трябва да има в главата на тия контрольори, да бъдат съобразителни, разбира се. По принцип трябва да се глобяват, естествено, всички, които не си дупчат билета. За тая чудовищна цена 70 стотинки, 6 стотинки беше при Живков. Те ще ми говорят колко зле сме живяли при Живков. Друг въпрос са неговите вини. Много пъти съм говорил за тях, без задръжки. Следващия зрител, здравейте. Да, господин Петров, слушам ви, заповядайте. Ало. Слушам. Господин Лъчков. Да. От доста време ви слушам, няма ли да спрете да лаете? Вие сте от шофьорите сигурно. Вие сте от шофьорите сигурно. Айде всичко хубаво, нямам желание да говоря с вас. Следващия зрител. Знам, че ще има шофьори на кокошинини сега, които искат от 800 нагоре пари да взимат. Следващия зрител, да. Господин Христов, слушам. Добър вечер. Здравейте. Стига сте се занимавали с тези шофьори, господин Кучков. Така, още един шофьор. Типично шофьорски глас. Грубиянски, дрезгав и пиянски. Следващия зрител, здравейте. Ало. Господин Александров, слушам ви. Добър вечер. Здравейте. Понеже говорите за шофьорите, аз не съм шофьор, но аз си струва, че много пари искат за работата, която вършат. Значи аз си казвам, че те малко пари искат за тази работа. Трябва да искат двойно повече. От тия 250 лева трябва да искат най-малко още 700 лева за тази работа. А колко ще искат лекарите, които спасяват нашия живот? Аз имам приятели през този месец, 4 души, които бяха спасени от смърт. Лекара взима 400 лева. Вижте, не говорете, че е срамота. Повече не искам да ви слушам. Повече не искам. Засрамете се от себе си. Шофьорите да взимали 2000 лева. Срам и позор. Ето защото има такива българи, затова България на това дередже. Безсрамници. Следващия зрител. Безсрамници. Следващия зрител. Шофьорите да взимали 2000 лева. Простотия и пещерно мислене. Следващия зрител. Здравейте. Здравейте, господин Вучков. Слушам ви. Значи, искам да ви питам вас. Според вас 150 евро, това европейска заплата ли е в България? Кой взима тия 150 евро?
Кой взима тия 150 евро? За кого говорите? За учителите говоря. Ами, господине, защо ми се обаждате, когато аз ви защитавам? Не защитавате никого. Значи, вие... Следващия зрител, здравейте. За кого говорите? За учителите говоря. Ами, господине, защо ми се обаждате, когато аз ви защитавам? Не защитавате никого. Значи, вие... Следващия зрител, здравейте. Следващия зрител. Аз казвам, че е позорно шофьорите да искат толкова високи заплати, когато хора като лекарите и като учителите, разбира се, взимат нищожни пари. Той ми говори, че аз не защитавам другите граждани. Ало? Да, следващия. Ало? Просто не бива да се обръща внимание на простаци. Заповядайте. Ало? Слушам ви. Обажда се майката на един лекар-хирург. Да. Чета ви фиша на заплатата му. Основна заплата 320 лева. Да. Хирургична работа 110 лева. Нощен труд 3 лева и 4 стотинки. Благодаря ви и аз. Следващите зрители правилно се ориентират хората. Няма тук няколко шофьори да ни залъгват и да фалшифицират живота в България. Здравейте, следващите зрители. Заповядайте. Да, господин Андреев. Добър вечер, господин Вучков. Здравейте, господин Андреев. Така, обаждам се вече няколко пъти и искам да ви кажа, че почти от 12 години живея във Франция и това, което заварвам в България, се нарича с една дума безобразие. Защото не може един български шофьор да получава 700 или 800 лева заплата при такава ниска култура, каквато притежава, а един лекар или един учител да взима 300 лева заплата. Да. Така че тези хора, които претендират за тази висока заплата в България, първо да гледат, как да ви кажа, собствената си култура, собствения си интелект и да не се обаждат по такъв, ще използва много грозен израз, говедарски начин, по вашата телевизия. Така, благодаря ви много. Господин Андреев, може ли за секунда да ви кажа нещо? Мога ли да ви кажа нещо? Разбира се. Първо трябва да ви кажа, и този път чрез вас се убеждавам, колко умея да се похваля за нещо дребно. Хайде сега, имам и слабости, но това достоинство го имам. Как мога по интонацията веднага да позная каква култура има този човек? Никога не мога да допусна, че човек с вашата интонация, която е различна в зависимост от образованието, от възпитанието, никога не мога да допусна, че човек с вашата интонация може да се държи просташки, говедарски и така нататък. Освен това, ви благодаря, че казвате това нещо за чужбина. Защото тия хора използват неосведомеността ни. Разбирате ли? Използва се голямата неосведоменост на българина. Как са нещата по света? Аз трябва да ви кажа само... Прекъсна телефона. Добре, искам да кажа за всички зрители, да не говорим как ехидничат и как злобстват с пътниците някои шофьори. Отивам до тролея, вратата е още отворена, аз почти съм вече на милиметър от тролея и той праз затваря вратите, за да не се кача в тролея и виждам как умира от смях, че съм останал на улицата. Пълна липса на елементарно възпитание и на елементарна човещина. Има, разбира се, и свестни шофьори. Разбирате ли за какво става въпрос? Никой не претендира това, че лекаря си е с правото, че лекаря трябва да взима добре, госпожа, аз ви разбирам. Вие сте умна жена и съм сигурен, че сте добър ватман. Да, но кажете ми, че съм така, завършила съм средно добре, кажете ми, какво аз давам визитки на добрите ватмани, за да ги насърча? Нищо не е една визитка, но все пак е проява на едно уважение, съгласете се. Много колеги да ни подкрепят. Така става във всички страни, госпожа. Така става във Франция, в Италия, в Гърция. Ни е такава. Кирлива държава с кирливо правителство. Да, добре. Следващия зрител, здравейте. Благодаря ви много за обаждането. Следващия зрител. Ето един обективен зрител. Да, госпожа Владимирова, слушам ви. Добър вечер. Професор Вучков, слушам ви редовно, винаги съм ви слушала, много съм доволна от вашето предаване, всичко много точно и ясно го казвате. Само имам една много голяма молба, за да имате авторитет. Не дайте нарича хората простаци, като не са съгласни, примерно, с вашето мнение. Госпожа, когато един човек се обажда и ми казва, че шофьорите трябва да взимат 2000 лева, това е простащина. Такава наглост няма да премълча никога. Ние го разбираме, защото като
като му кажете, че е простак, фактически вие излизате простак. Само простак може да иска 2000 лева да взима шофьора, след като пенсионерите взимат по 80 лева. Не ми говорете. Това не са нормални хора. Вие сте простака. Айде. И тя е шофьорка. Това е простащина. Такава наглост няма да премълча никога. Ние го разбираме, защото като му кажете, че е простак, фактически вие излизате простак. Само простак може да иска 2000 лева да взима шофьора, след като пенсионерите взимат по 80 лева. Не ми говорете. Това не са нормални хора. Вие сте простака. Айде. И тя е шофьорка. Дайте да говорим откровенно, господин Дечев. Какво да правим ние, които нямаме коли? Ето, шофьорите имат. Това ви обяснявам, че самите правителства са виновни, тези, които и сегашното, и предишното, и всичките... Вижте, господин Дечев. Вижте, господин Дечев. Дайте да говорим откровенно, господин Дечев. Трябва да има мярка на искането. Следващия зрител. Аз искам да взимам 20 000 лева на месец от СКАТ. Но не мога да ви кажа колко по-малко взимам. Може да заплачете за мен, ако ви кажа колко по-малко от 20 000 взимам. Зелени лекари. Да, ама те не са по-малко, те са повечето. Те са повечето. За съжаление, прав сте. Слушайте, така отговарям на вашия въпрос. Слушайте ме, отговарям на вашия въпрос, не говорите заедно с мене. Верно е, че част от лошите лекари, скъперниците, мошениците, каквито има сред лекарското съсловие, не са осъдени, почти никой. Но и много шофьори, аз познавам, също не са осъдени. Моля ви се, да виждаме лошото и доброто навсякъде, а не само в другите. Както вие явно сте свързан с шофьори, без да го заявявате, няма да го признаете естествено. Ако не сте вие шофьор, майка ви може да е ватманка, тя в Велинград няма как да е ватманка, но е водачка на автобус, да речем. Следващия зрител, здравейте. Тяхното лошо състояние, ако има от какво да се оплакват, то се дължи от властта. Как може да не се борят с властта? А ако се борят с властта, трябва именно и политически искане да имат. Така ли е? Така е. Ами така е. Няма какво да ми отговорите. Така е, обаче политика и икономика е едно и също. Гладен човек... Аз вие не ме чувате. Абе, нема ли разбирате, бе, господин Атанасов? Те не щат да се борят с властта. Гладен човек... Аз вие не ме чувате. Абе, нема ли разбирате, бе, господин Атанасов? Те не щат да се борят с властта. Те си искат само по-високи заплати. Егати гражданите. Следващия зрител, здравейте. Добър вечер, господин Вучков. Слушам ви. Вие сте безупречен, както винаги. Няма втори човек, според мен, в България, който може да каже толкова много истини. И тя е шофьорка. Ало? Слушам. Здравейте, господин Вучков. Здравейте. Много ви уважавам. Всичко изпускам, за да ви слушам всяка неделя. Следващия зрител, здравейте. Ало, господин Вучков, здравейте. Слушам, господин Андонов, заповядайте. Отдавна днеска Господ е с мене, да се свържа с вас. Много сте нежен към простотията в България. Много сте нежен. Ами вижте, господин Андонов, вижте как една зрителка каза, че да не съм наричал простак човек, който иска да взимат шофьорите 2000 лева. Вижте, какво е това? Аз съм с вас, действате и ги сринете. Желая ви всичко най-хубаво, весело здраве. Извинете, какво работите, не казахте? Нека да дадем думата и на други. Нека да съкратим вече максимално репликите, да не бъдат повече от половин минута, защото почти влязахме вече в времето, което принадлежи на гостите. Господин Петров, слушам ви. Добър вечер. Няма да отговоря. Слушам ви. Следващия зрител. Господин Костов, заповядайте. Добър вечер. Господин Вучков, сега гледам вашето предаване и ми е много интересно как може да се толкова... Да. Следващия шофьор. Един от шофьорите. Ало. Да, здравейте, слушам ви.
Здравейте, господин Вучков. Обаждам се от Добрич, искам да попитам съвсем конкретно. Не съм чула до сега да има в България частно училище, много автотранси частни, освен това и много частни клиники. Какво бихте казали по въпроса? Следващия зрител. Следващия зрител. Не съм чула до сега да има в България частно училище, много автотранси частни, освен това и много частни клиники. Какво бихте казали по въпроса? Айде! И тя е шофьорка. Ало? Да, слушам ви. Господин Вучков, какво е това негативно отношение към шофьорите? Следващия зрител, моля. Драги зрители, преди да включа следващия човек, не повече от 2 души, вече 3 най-много могат да се обадят. Искам да попитам тия шофьори. Те не са ли чували, че на този свят има нещо, което се нарича самокритичност? Как е възможно? Това само пещерен човек, примитив, може само да се хвали, да смята, че е съвършен, че е абсолютно прав, че нищо не може да му пожелаеш. Тук се отправиха толкова критики към тия шофьори. Няма ли един от тях, поне с изключение на една жена, единствена, да си направи малко самокритика, да каже, да, може би малко се изсилихме, да, позорно, учителите взимат по 250 лева, учителите, дето учат техните деца, шофьорските деца. Няма ли малко срам в тия хора? Те не са ли чували, че човек трябва да бъде малко взискателен не само към всичко извън себе си и към себе си? Това е то простащината и простотията. Всички до един гракнали ура. Мълчинство сте, господа шофьори. Много сте малко. 6 души от 30-те, които до сега ми се обадиха. И ако имам повече време и още хора се обаждат, ще ставате все по-малко. Тая цифра все повече ще намалява. Защото ще се увеличава на тия, които са крайно недоволни и възмутени от вас, с пълно основание. Следващия зрител, здравейте. Защото времето почти свърши. Здравейте, господин Вучков. Слушам ви, заповядайте. Казвам се Румен Козарев и с най-добри намерения се обаждам. Шофьор съм и искам да ви кажа, че карам кола като училище, а ми плащат като на прислужник. Какво ще кажете по въпроса? Следващия зрител. Депутатите. Заплатите им. 40 на 100 най-малко, 50 даже трябва да се намалят. Защото взимат много добавки. И защото крадат повечето от тях, ако не абсолютно всички. Бордове на директори. Срам и позор. Не се явяват изобщо на заседанията на тия бордове и лапат пари за това, който духа. Такива лакомници, такива хищници България не е раждала през всичкото си над 1300 годишно съществуване. Такова чудо не е било. Ако тая епоха бъде запомнена с нещо, то ще именно с това, с безподобното хищническо лапане на властта във всичките измерения. Ето Иван Григоров иска тук по 20 заплати, ако не се лъжа, да взимали след пенсионирането си магистратите. Аз искам да вземам след моето пенсиониране 50 заплати. С моите 23 трудове. Аз искам да вземам след моето пенсиониране 50 заплати. С моите 23 трудове и с стотиците, хилядите, почти 2000 публикации имам печата само извън книгите ми. С моите 23 трудове и с стотиците, хилядите, почти 2000 публикации имам печата само извън книгите ми. Все пак това е култура, която съм се опитвал с моите скромни възможности да дам на хората. С моите 1000 участия в телевизии.